Здравейте! В това видео ще ви покажа как да валидираме нашата идея за бизнес с помощта на изкуствен интелект. Ще ви покажа основни въпроси, които задавам аз при първоначално изучаване на някой бизнес, какви опции ни дава, как проверявам какви са ползите, минусите, да даде някакви концепции, да разработи бизнес план, целева аудитория и каквото и друго да било. Това, което ще ви го демонстрирам на живо, ще го направя с помощта на OpenAI, но вие може да използвате Gemini, Grok, DeepSeek, Claude, който искате от изкуствените интелекти. Аз най-често го правя с OpenAI, използвам платената версия. Тя се адаптира в общи линии въз основа на това как комуникираме с нея, така че е хубаво да може да ви даде малко по-различни отговори. Под видеото ще оставя въпросите, какви съм му задал. Най-често аз задавам някъде около 5-6 примерни въпроса, за да мога да се ориентирам и човек да придобие малко по-комплексна представа за това какво иска да достигне, тъй като тръгне да стартира, разширява бизнес или излиза онлайн, то обикновено не може да си представи всичките неща, които могат да възникнат като трудности пред него, като възможности. А кое е по-добре да попитаме, освен изкуствен интелект? Той знае всичко, въпрос е само да му зададем правилните въпроси и по този начин да ни даде адекватен отговор. Сега тук ще разглеждам няколко въпроса. Ще направим реален пример с идея за онлайн бизнес на детски психолог, който разполага с физически обект в град София. Няма досега никакво присъствие в социални мрежи, сайт, няма бизнес локация. И ще се опитаме на базата на тези задачи да направим следния бизнес план, да ни определи ценова аудитория, подходящи услуги, анализ на конкуренция, финансов план, да ни предложи 10 варианта на уникално търговско предложение, това се казва USP, да напише предложение за целева аудитория, да ни напише 20 основни проблема, които изпитва целевата аудитория, да ни напише рекламна стратегия как да стигнем най-лесно до нея. На основата на тази информация, която ни е дал до сега, да направи план за публикуване на съдържание в различните социални мрежи, които ни е предложил или ние сме решили да използваме. И накрая можем да го накараме да ни направи рекламен бюджет за изграждане на различни социални мрежи и профили, както и на сайт. Това е в общи линии стъпките, които правя. Те не отнемат много време, така че да започнем да му задаваме един по един въпросите, да видим какво отговаря и ще направим много кратки коментари за всичко. Най-важното нещо в началото, аз ще ги копирам, за да не пиша всичките неща. Отварям ми се един нов промпт в ChatGPT-то. Така, първото нещо, което трябва да направим е да му вмениме ролята. Моля, отговаряй ми като опитен бизнес консултант и маркетолог. И му слагам това нещо. Как да реализираме идея за онлайн бизнес, детски психолог, като разполагаме с физически обект в град София. Няма присъствие в социалните мрежи, нито бизнес локации. Напиши стъпки, в които да започнем. Така, сега той ще започне да анализира различните въпроси и ще ни започне да ни дава отговори, които са на базата на тези въпроси. Колкото по-добре напишеме това задание, даже тук можем да си напишем, разполагам с
кабинет, който се намира в центъра на София, или да си сложите част от автобиографията или какви услуги, за да му помогнем. Така ето как стартирате вашия бизнес като детски психолог. Етап първи, основи планиране, определена ниша, целева аудитория. Фокус, деца с силна воля, тревожни деца, адаптация, така, целеви групи, родители на деца, пазарно проучване. Това са предварителните етапи, основи планиране, създаване на присъствие. Тук ни предлага различни типове. Ако нямаме физическа локация, къде да се позиционираме, какво трябва да отговаря самото помещение. Предлага ни изграждане на уебсайт, услуги с цени, онлайн резервации, онлайн консултации с Zoom интеграция, блог с полезно съдържание, опция за онлайн разплащания, маркетинг и привличане на клиенти, маркетинг стратегия, платена реклама, начини, партньорства, етапи, как да направим различните продукти. Това е в общи линии първата част за информацията, която ни предлага. Сега започвам да му давам по-конкретни въпроси. Изготви и примерен бизнес план, определи целева аудитория, подходящи услуги, анализ на конкуренция да ни включи. Задаваме му и финансов план, естествено. Значи тези планове не казвам, че са 100% пълни, но в крайна сметка понякога ни дава такава информация, която ние на практика, може би, когато сме си мислили за идеята, няма да сме помислили върху всички въпроси и нормално е тук вече като задълбаем и прочетем тук още един път ни дава целеви аудитории, но това е в общи линии важно за определена на ценовата аудитория, предлагани услуги, детско консултиране в кабинет, родителски консултации, групови услуги, групи за деца, емоционално развитие, групи за родители, онлайн продукти, мини онлайн курс за родители, видео плюс PDF, книжка, безплатен наръчник, уебинари, живи срещи. Тук ни прави анализ на конкуренцията, онлайн консултанти, детски психолози в клиники, така, професионална среда. Тук ни дава различни типове. Финансовия план е много общ. Можете тук някои от нещата, нали, просто той на базата на някакви негови статистически данни го е дал, но в крайна сметка е хубаво да си разбиете тези таблички по ваша преценка или да искате да ви разясни, да речеме, каква ми е необходимата техника за онлайн работа, той ще ви отговори. Така, следващи стъпки, дава ни избор на име, домейн, други неща. Сега ние ще направим следното. Много важно, когато стартираме някакъв бизнес, да имаме уникално търговско предложение, което да ни отличава от другите бизнеси. Ето тук 10 варианта, можем да го накараме и още 10 да ни сложи. Ето, не просто терапия за децата, изграждане родителски умения за трайна промяна от дома, достъпни консултации от всяка точка на страната. Тези USP-та са нещата, които могат да ни отличат от конкуренцията и могат да станат слоган или да е ясно на страниците или на социалните мрежи, които ги развиваме, какво точно постигаме. Можем да го накараме нали, ако продължа разговора, напиши ми още 10, той ще ми напише още 10. Така,
USP-то е изключително важно нещо, не го пренебрегвайте. Хубаво е да се разгледат всичките аспекти. Сега, тук предложение за целева аудитория. Даваме му, защото целевата аудитория също е много важна, за да знаем как да достигнем до нея. Напиши ми предложение целева аудитория. Основна целева аудитория. Родители на деца с силна воля, труден характер от 3 до 12. Често търсят помощ, основна нужда подкрепя в това. Родители на тревожни, срамежливи или затворени деца. Какво точно? Майки, татовци в процес на раздяла, развод. Родители с адаптационни трудности, градина, училище, смяна. Допълнителна целева аудитория. Тук ни дава възможности, с които е хубаво човек да погледне, защото може да съществува възможност да се работи с педиатър и логопед наблизо и да се колаборира цялата услуга. Така, той на всяко едно нещо ни предлага някаква стратегия или нещо друго. Аз сега първо ще му искам да ми опише 20 основни проблема, които изпитват целевата ни аудитория. Защото ако инициализираме основните проблеми за целевата аудитория, ще можем да направим и послание, и позициониране. Ето тук ни описва какви са обикновено поведенчески трудности. Независимо, че в момента давам примера с психолог, ако спазвате тази тема, тя става за абсолютно всякаква професия, дори става и за онлайн пазаруване, за всякакъв бизнес, който определя. Родителски предизвикателство, правили нещо грешно, вина в родителите, трудности. Това са често са неща, които повечето интуитивно ги знаят, но в крайна сметка, като видиш какво го дава изкуствен интелект, може би човек е по-добре да се замисли. Виждате, че нещата, той отговаря доста коректно и конкретно и може да ни бъде страшно много полза. Така, ще го остава да... Значи, тук може да ни извади конкретни маркетингови послания. След всяко едно нещо той ни дава допълнителен, но аз си карам по моето определени целева аудитория и предложи ми рекламна стратегия. Ето това само ще си го копирам. Ето даже. Рекламна стратегия и маркетингови послания. Така. Сега той си продължава в този стил да може да достигнем до рекламната стратегия. Тук даже ни дава рекламна стратегия по какво трябва да направим във Facebook реклама, ако правиме. Аз бих първо, може би трябваше първо да направим кои канали да използваме най-добре и чак тогава да използваме рекламна стратегия. Може би трябваше първия въпрос да... Нали, тук ни дава дори и какви трябва да са типовете постове. Сега тук ще го помоля извън плана. Виждате, дава ни различни идеи какво трябва да направим. Ще му дам в момента, като свършиме. Маркетинговите послания, какви трябва да бъдат. Тук, между другото, има страшно много формули за
продажбени текстове. Те ги има на сайта Anycom.eu. Там има формули за продажбени текстове и някой от тях може да бъде подходяща. Обикновено те са за различните типове, проблем, решение, анализи, много различни формули има. Така, сега ние трябваше да напишеме първо, моля, направи ми предложение какви социални мрежи и сайт би препоръчал за бизнеса и дай обоснование. Това може би трябваше да го направим. Това трябваше да го направим преди рекламите. Той ни дава отличен въпрос, професионално предложение. Значи той ни съветва уебсайт, задължителна препоръка. Услуги плюс блог плюс онлайн резервации, задължителни секции начало, защо е важен социални мрежи. Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Дава предложения за всеки различен канал и резюме какво стартираме първо. Така. Тук дори можем да го накараме да ни направи базата на тази информация. Можеш ли да ни направиш примерен план за разходи за изграждане и поддръжка на отделните канали? Сега този бюджетен план, който ще го направи, той е много условен, но в крайна сметка човек трябва да знае какво горе-долу може да очаква като някакви разходи за дизайн и за нещо друго, за да може да се ориентира. Тук да речем уебсайта, според мен тези 2000 лева са малко повече, но в крайна сметка той си вади от подробна разбивка по канали, домейн, хостинг, тези неща си ги е разбил доста добре. Стартиране, визуално съдържание, какво се прави, имейл бюлетини. Дава различните типове препоръки и най-важното нещо е, тези съвети са базирани на информация статистическа, до която тя има доста достъп и ще ни е много полезно. Ето, даже ни предлага да направим екселски таблици, с които да симулираме различни сценарии. Повече, по-малко, рекламни бюджети. Въпросът е човек да може приблизително да се ориентира какво го очаква, защото една идея в началото изглежда много добре, но човек като се сблъска малко с цифри и с възможности, нещата изглеждат по по-различен начин. Сега, тук можем дори, това ще го използвам, на основата на предоставената информация да ни направи един план за публикуване на съдържание във Facebook. Да видите просто, че може дори да ви на Facebook за един месец. Тук можем да му кажем, направи по 2-3 публикации на ден и какво си. Можем за различните социални мрежи да му кажем на предоставената информация направи идея за публикуване. Тук ни дава понеделник, сряда, петък. Можем да искаме и всеки ден да публикуваме. 5 начина се справяме с детския гняв, съвет, карусел. Ако ти се струва, запиши се за безплатна среща. Дава ни различни типове
какво трябва да публикуваме на готово. Тези идеи може да си направите месечен, годишен или да искате направо. Ето, ще взема ето този пост. Копирам го. Той продължава, нали, да ни дава различни предлагани допълнителни съдействия. Аз ще му кажа: моля, напиши ми примерен текст за тази публикация. За да сме конкретни, да видите, че можете да видите, че можете дори да си генерирате и сами ето го текста за Facebook страницата, в която ни описва и ни развива самия пост. Как да превърнем емоционалната буря в момент на свързване. Ето това можете да си го задавате и можете да му кажете след това: напиши ми 30 или 60 подобни текста, той ще свърши работа. Така, сега надолу рекламния бюджет го направихме. Сега аз много често го карам да ми направи следното. Тази идея ние винаги я разсъждаваме от гледна точка на нещо, където от наша гледна точка. Винаги трябва да има коректив на нашето мнение и аз обикновено използвам единия похват да направи анализ, да се направи анализ на това нещо, където го искаме, от гледна точка на оптимист, реалист и песимист. Моля, направи анализ на цялата ми бизнес идея от гледна точка на реалист, оптимист и песимист. Така, той започва да ни дава различните гледни точки. С изкуствен интелект това е много полезен начин, защото обикновено ние не поглеждаме всичките. Гледаме винаги положително на нещата, но трябва да гледаме и другите гледни точки. Ето, реалиста. За услугата отговаря на реална нужда, има много родители объркани, търсят. Оптимиста вижда възможности, предимство, уникален, едновременно работиш, дълбока трансформация, с добра реклама да станеш лицето на детската психология. Песимиста. Прекалено много време, усилия и пари за онлайн присъствие без гарантирана възвръщаемост, възможно да има месеци без клиенти. Нали, тук имаме различни степени на оценка на тази бизнес идея и ако започнем да задълбаваме някъде, ние можем да кажем нали, искаме да развием на песимиста някои от тия. Моля, задълбочим и рискове. Моля, направи по-подробен анализ на рисковете, които очакваш пред бизнеса ни. Той ще ни развие цялата тази част. И финален, започни фокусиран на една тема, една аудитория, едно послание. Изгражда доверие чрез съдържание, не чрез реклама, следи числата. Така, за да не стане много дълго видеото, това е един метод, с помощта на който ние можем да си направим една валидация на нашата бизнес идея с помощта на изкуствен интелект, без да се налага да се консултираме с някоя агенция или да платиме платена консултация с някой. Това първоначално би свършило работа. Задавате си въпросите, аз ще ги дам долу
Ще ги дам долу в табличка под видеото. Тук винаги роля, избираме си бизнеса, максимално широко описание на това. Искам да отворя онлайн магазин за продажба на бебешки стоки с еди какво си или на реплики на марки, детски дрехи или каквото и да било. Имаме изграден електронен магазин, нямаме в социалните мрежи присъствие, нямаме такова нещо. Нали? Той ще даде всички необходими неща. Започва да ви изгражда на базата на тези въпроси. Можете да му задавате допълнителни въпроси по всяко едно нещо. Той води правилно нещата и след това целият разговор вие можете да си го анализирате, да си го прехвърлите и да си разгледате нещата, които може би не сте си замисляли. Не казвам, че може изцяло да се мине без маркетинг консултант, но в крайна сметка въз основа на този анализ вие можете много лесно да седнете и да си представите вашия бизнес или да му зададете какви иновативни идеи мога да направя на базата. Колкото повече го питате нестандартни неща или да му кажете искам да стартирам бизнес еди какъв си, но не съм много запознат, моля задай ми 10 въпроса, за да започнем да водим някаква кореспонденция. Той ще ви зададе 10 въпроса и вие така, като почнете да му ги задавате, той ще ви отговаря един по един и ще се ориентирате в цялата среда. Това е как да направим бизнес проучване с помощта на AI. Според мен е доста полезно. Аз го използвам много често. Задавам едни и същи въпроси за различните социални мрежи и понякога, когато човек си отговори на тези въпроси в началото, може да си спести страшно много главоболия или да си изясни страшно много неща преди да се хвърли в финансовите разходи и да разбере, че тази идея не е била много подходяща. Благодаря ви за вниманието.